Купете си яки игри, книги, геймърски джаджи от Ozon.bg с промокод Габинка с 10% отстъпка, като така ще подкрепите мен и канала ми. Аз съм Габинка и реших да направя клип за 10 факта, които не знаете за мен. Може и да ги знаете, ако ме познавате или следите. Но вероятно не ги знаете. Не забравяйте, че има още един клип с още 10 факта в другия ми канал, който ще излезе и тук. Надявам се да не го объркам отново. Тази страна трябва да е, да. Там трябва да излезе клипа с другите 10 факта, които може би не знаете за мен или знаете. Да, мисля, че ще ви бъде интересно, ще има странни неща. Или нормални неща, ще видите, ако го изгледате. И се надявам да ви хареса. И първото нещо за този клип е, че мога да готвя мусака. Да, готвила съм мусака и не съм отровила Евгения. И аз не съм се отровила. Така че това е постижение. Да, получи се доста добре. Мога да готвя и други работи. Мога да готвя супи, мога да готвя ризото, мога да готвя разни палачинки, работи, пържени филики, яйца, кютеца. Абе, какво съм пробвала, май ми се е получавало? Или Евгений ме е излъгал? Nobody knows. Номер 2. Любимите ми цветове са черно и червено. Да, макар че реших в момента да си бодисам косата розова, това е защото реших да експериментирам. Но по принцип любимите ми цветове са черно и червено, да, свързани с готик стила, леко готик стила, да, защото готик стила много ме кефи. Затова реших да експериментирам. И да, всъщност повечето ми дрехи са черно и червено, като се замисля. И розово. Номер 3. Гледам доста малко ютубъри. Да, има много коментари, които сте ме питали. Кой гледаш? Гледаш ли българските ютубъри? Гледаш ли американски ютубъри? Гледаш ли каквито и да са ютубъри? Колко време прекарваш в YouTube? Прекарвам доста малко време в YouTube. Обикновено гледам това, което ми трябва. Търся нещо конкретно. Примерно, как да си бодисам и косата розова? Но това са подробности. Обикновено за това използвам YouTube. И някои от ютубърите, които гледам, са предимно влогърки, например Келидън и нейната съквартирантка, готик, мацката. Те ме кефят, защото, примерно, Келидън е с розова коса, а пък съквартирантката е с зелена и тя е готик. Доста са контрастни, обаче са доста яки. В смисъл правят и влогове, и гримове, и всякакви неща, които може би ще се опитам и аз да правя в новия ми канал. Да, той е вдъхновен от тях. Гледам и PewDiePie, разбира се. Кой не гледа PewDiePie? Номер 4. Имам отличие от музикален конкурс. Та-да-да-дам! Да, някои хора смятат, че мога да пея. Аз май не съм пяла до сега на стрим или нещо такова. Мисля скоро, може би да кача някой кавър или нещо такова. Може би, само може би. Ако искате, това може да напишете в коментарите, ако искате да ме чуете как пея. Да, надявам се да ви хареса. Том на някои хора им е харесало, като които са ми дали отличието. 5. Имам по-малка сестра. Да, казва се Ани. И е на 17. Да. В принцип се разбираме. По едно време носихме дрехите си, да, взаимно. Много е готино да имаш сестра като цяло. Значи, ако носите един размер, имате двойно повече дрехи и обувки, двойно повече гримове, парфюми и бижута. И ако не се карате и не се избиете, ако имате голяма разлика във възрастта, значи всичко е наред. Да, по принцип с сестра ми преди си носихме дрехите, в момента само гримове и работи, защото малко така се разминавахме. Но като цяло се разбираме, да. И се казва, Ани е на 17. Нямаме кой знае колко голяма разлика. Така че, it's okay. 6. Това го знаят още по-малко хора. Само някои на стрима, които са гледали, обаче съм казвала веднъж, мисля, че се занимавам и с информатика. Да, информатика. Кой би предположил, че аз, когато иска да си прави бюти канал и се опитва да е като лайфхак, бюти нещо си, се интересува от информатика. Да. И
Искам да правя сайтове, приложения, игри и всякакви такива неща. Много ме кефи. Обичам да си чета разни статии, да гледам клипчета, да пробвам разни неща. Да, харесва ми. Истина ми харесва да се занимавам с това и смятам да не се отказвам. Пожелайте ми успех! 7. Имам много малко близки приятели. Да, сигурно ми се броят на едната ръка. По принцип съм доста общителна личност. Обичам да излизам с компании, нали, големи компании и така нататък, да се забавлявам. Обаче трудно допускам хора до себе си относно това да им споделям разни неща, да си говорим за по-лични неща, да обсъждаме проблеми и така нататък. Това не мисля, че трябва да се достига до всички. В смисъл, моята лична драма не трябва да достига до всички. Не, че имам такава ден, но по принцип съм такъв човек, който обича да споделя неща на най-близките си, а не на хора, които не познава или познава много бегло. Смятам, че доверието трябва да се изгради с годините, с времето, за да може да има и приятелство. Да, приятелството се гради на доверие, на разбиране и на много други неща. Така че да, имам доста малко приятелки и приятели, но държа на тях. Love for you, my friends. 8. И айде нещо и за Евгений, за Готика. Айде от мен да мине едно нещо, ще кажа и за него свързано. Най-дългата ми връзка е с него. Да, почти 3 години се търпим с него. Представете ли си, 3 години. Да, изглежда като доста време, но минава много бързо времето. Като цяло се разбираме доста добре с него и затова имаме и общи интереси и ни е приятно заедно и с това се изтърпяхме толкова дълго време. Така че да, преди съм имала връзки, не като да съм нямала връзки. Си мислете, че той е първото ми гадже. Но са били краткотрайни, не съм ги взимала на сериозно. А пък, да, смисъл. Така стана при мен. 9. И сега идва крипи частта, в която повечето от вас се стряскат и напускат канала ми завинаги. Не, шегувам се, разбира се, не е толкова крипи, само някои от сънищата ми са сбъдване. Да, на пръв поглед звучи странно, обаче не е чак толкова. Сънувах някакви работи и после на следващия ден се стават и... Аз бях малко стресната, обаче приех този факт. Като цяло се интересувам и от сънища, да, защото някои хора вярват, че каквото сънуваш си има някакво значение. Да, дали ще е елементите от съня или самия сън като цяло, като... Не знам, като ситуация. Някои хора така го възприемат, други хора пък гледат всеки един елемент. Сънувал си котка. Какво значи в съновника котка? Аз не мога да кажа дали вярвам или не вярвам на тези неща. По-скоро ми е интересно да чета за тях, да, интересувам се просто от сънища. Но когато ми се сбъде някой сън съм... Добре. 10. Още по-крипи факт за мен. Готови ли сте? Готови ли сте? Гледам на карти. И на кафе. И на Боб. И на Руни. И... Не. Гледам само на карти и на кафе. Да. Гледала съм на обикновени карти и на таро карти. Значи, не е толкова вещерски и бабешки истории, колкото си мислите. Не. Става въпрос за... Взимате си едни обикновени карти, гледате в интернет как се гледа на карти. И ви излизат един тон статии, неща и така нататък. Какво значат картите? Излизат ви един тон статии, описания и така нататък. И просто си хвърляте карти и проверявате значенията. Не е толкова вещерско и бабешко, колкото си мислите. Не мога да кажа дали вярвам стриктно. Да, картите, хвърлям картите, какво ще стане утре? Не съм такъв човек, просто ми е интересно. Да, като цяло съм широко скроен човек, който обича да чете разни неща за карти, сънища, кафе, таро, астрология и езотерика като цяло. Хипноза. И в момента ви хипнотизирам. Но това са подробности. Абонирайте се.
това беше всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако искате още такива, може да оставите коментар, да го харесате и да се абонирате за мен. Не забравяйте да се абонирате за мен. Моля ви, моля ви. Не. Хайде, моля ви се. Пуснете и камбанката. Така да виждате какво качвам. Защото смятам да качвам така, интересни неща. Също така, отново да кажа, не забравяйте, че има още един клип с още 10 неща. Може би толкова крипи, може би не толкова крипи, може би толкова шантави, може би не толкова шантави. Можете да ги видите ето там, там в другия ми канал. И да не забравяйте да се абонирате и за него. Още габенка, повече габенка. И това беше всичко от мен и бай-бай.